В днешното видео смятам, че заслужавам цялото ви внимание, защото ще ви покажа 3 шейп мода и един куб, който само прилича на 3x3, но няма нищо общо с него. Но сред тези шейп модове присъства и, лично според мен, най-трудното кубче, което някога може да видите. Здравейте, приятели! Аз съм Криси и днес съм тук с поредно супер вълнуващо ревю, в което ще ви покажа кубчета, които просто няма да повярвате, че съществуват. Тези кубчета са хем странни и интересни, хем супер сложни за нареждане, като както разбрахте, тези трите тук са шейп модове. Това се нарича Tory Cube и представлява шейп мод на Void куба, само че без ъгловите му елементи. Изглежда много готино, нямам търпение да го разопаковаме. Това е Ninja Ghost Cube и за Ghost кубовете, предполагам повечето от вас са чували, това се водят най-трудните кубчета някога или по-скоро най-сложният шейп мод на 3x3. За мен всички шейп модове на 3x3 са трудни, но реално Ghost куба е може би един от най-трудните такива. И тук имаме shape mod на Skewb. И сметнах, че това кубче, въпреки че не е shape mod, също ще пасне много добре в това видео с тези кубчета, тъй като изглежда като 3x3 кубче, но е с механизъм на 2x2. Тоест, по странност, по нищо няма да отстъпва на останалите 3. И ако след края на това видео си харесате някой от тези кубчета и решите, че и вие искате да се предизвикате с неговото нареждане, ще можете да се здобиете с всяко едно от тях от магазин Без паника, които ми ги предоставиха и направиха поредното ревю възможно. Долу в описанието на клипа ще има линк към всяко едно купче, както и към сайта на Без паника, а ако имате малко повече свободно време на разположение, горещо ви съветвам да разгледате и другите неща, които се предлагат в Без паника, тъй като там е пълно с всякакви различни, интересни, бързи, качествени, професионални и какви ли не купчета и пъзели, а освен това има огромно разнообразие от всякакви джаджи. А ако случайно живеете в София или просто имате път насам, бихте могли да се отбиете и до физическият магазин на Без паника, където има отворени мостри на всички купчета и пъзели, които можете да разгледате, както и да тествате на живо, което несъмнено е най-добрият начин, по който да прецените кое купче е най-добро за вас. Здобийте се с нещо ново, готино и специално още днес, а ако се чудите какво да е то, нека ви покажа тези 4 предложения. Тук няма смисъл да губя време с анбоксинга, защото си личи, че имаме само по едно купче във всяка кутия, така че нека направо да ги отворим. И така, ето ги разопаковани вече всички купчета. В кутията на Tory Cube имаше опътване, той е на Chi между другото, а в кутията на Fisher Skewb-а също имаше опътване, за другите нямаше, но това, което ми стана интересно, е, че Ghost Cube-а пристига с тази поставка, което е много-много готино, защото можете да го държите на видно място по този красив начин, което е добре, тъй като, както ви казах, това е едно от най-трудните купчета. И между другото, понеже съм тръгнала да говоря за него, както виждате, моето е с жълто и черно и изглежда много готино, но също има вариант, който се нарича Galaxy, който също изглежда прекрасно, така че ако решите да си вземете Ghost Cube, можете да решите кой от двата варианта да си изберете. Сега обаче, за да не става прекалено объркано, ще тестваме всяко купче едно по едно, като първо започваме с този донат. Както казах и малко по-рано, този странен пъзел се нарича Tory Cube и е производство на Chi, благодарение на което се усеща даже като супер качествен пъзел, изглежда много добре и е направен с тези закръглени елементи. Това, което е интересното при този пъзел, е, че напомня много на Void Cube. А ако някой от вас не знае какво е Void Cube, това представлява като обикновено 3x3 купче, само че с липсващи централни елементи, както е и този пъзел. Само че това не е точно Void Cube, а това е shape mod на 3x3. И тук интересното, че тези големи парчета всъщност са центровете, а ето тези тук са парчетата, които ще трябва да нареждаме с едно от тези еджове. И естествено, още по-интересното нещо при този пъзел са именно липсващите елементи по средата и също закръглените му части, както и цветовете, които са направени точно като в кръг, заради което аз го нарекох и донат, защото буквално прилича на донат. Изглежда супер готино и буквално можете даже да си го закачите някъде. Това е един от най-странните пъзели, който съм виждала. На размери е 73,5 мм на 73,5 мм, а теглото му е 132 грама. Цветовете са много ярки и красиви, а повърхността бих казала, че е нещо като леко гланцирано, но усещам сякаш и леко матирано. Много е интересно и е много приятно на допир. И също се усеща много качествено, но най-интересното нещо естествено е да пробваме как се върти, така че нека да видим. Вау, ето както ви казах, разбъркват се ето тези елементи, а големите тези цветове са именно центровете. Интересно е как е измислен този пъзел. Всъщност
Нека направо да го разбъркам, нека да го видим разбъркан. Искам да кажа, че движенията се усещат супер гладки, много приятни. Ако страната беше малко по-голяма и по-лесна за захват, със сигурност даже можеше да се реди и по-бързо. Сега би било трудно да се направи фингъртрик, защото, както виждате, нямаме ъгли и буквално ще бъде трудно да го избутам нормално. Но иначе движенията са гладки, така че ще бъде много приятен за нареждане. Ето така изглежда един разбъркан Tory Cube. И нека се опитам да го наредя. Не мисля, че ще бъде особено трудно, тъй като до някъде виждам идеята. Нямаме ъгли, това са ни центровете и това са ни еджовете. И просто ще започна да ги свързвам бяло и синьо при бяло и синьото. Бяло и червено имаме тук. Нека да го сложим тук, където трябва. Бяло и оранжево е тук. Вероятно ще има нещо като формула, което ще трябва да правим накрая. Всъщност аз защо не подходих по друг начин. Добре, нищо. Реално няма нужда от формула, буквално можете просто да си сложите парчето. Ето, например, това мога просто да го извадя от тук и мога да го сложа. Никога не съм гледала туториал за това купче, но предположих, че ще бъде не особено трудно за нареждане. Интересно ми е как ще става последният ред обаче, дали там ще има нещо по-трудно. И така, тук останахме с доста странна ситуация. Дали не мога просто да направя един алгоритъм. И да, получи се да ги наместя на местата им, но сега трябва да обърна тези две парченца, което ще ми е малко по-трудно да се сетя как да го направя. Нека да пробваме нещо. Това, което си мислех първоначално да направя, не се получи, а то беше да се опитам да направя една формула от начинаещия метод за 3x3, но не знам защо постоянно забравям, че това купче няма ъглови елементи, е малко по-различно. И сега мисля да пробвам нещо по-различно. Добре, успях да направя OOL, така да го кажем. И сега трябва да оправя тези две парченца. Тук съм почти сигурна, че мога просто да използвам една формула от начинащия метод за 3x3 и парченцата ще се разменят, защото преди малко го направих и се получи. И да, готово е. Доста е лесно за нареждане, забавно е, обаче външния му вид е най-впечатляващото нещо. Определено това няма да е най-трудният пъзел от днешното видео или по принцип няма да е най-трудният пъзел, с който сте се сблъсквали, още повече ако можете да редите 3x3, но ако сте колекционери и обичате такива готини пъзелчета, ви обещавам, че този няма да остане незабелязан, мен много ми харесва. Продължаваме с разглеждането на Ghost Cube. Както вече споменах, това купче е Shape Mod на 3x3 и не какъв да е Shape Mod, ами най-трудният Shape Mod на 3x3 и всъщност лично за мен това е най-трудното купче по принцип. Мога набързо да ви напомня за друг Shape Mod на 3x3, който се нарича Axis Cube, който разопаковах вече преди сигурно 4-5 месеца и ви обещах, че ще видите туториал скоро и истината е, че се научих как се реди, но все още имам затруднения с някои стъпки от нареждането, които ми се получават по-скоро на късмет и не мога да направя туториал преди да ги разбера перфектно, за да мога да ви обясня. И въпреки че Axis Cube изобщо не е един от най-трудните шейп модове на 3x3, все пак е супер трудно купче, защото всички тези странни парчета, които се получават при шейп модовете, са понякога много трудни, а на мен лично специално ми е много трудно да се ориентирам, когато купчето е разбъркано, кога мога да направя движение. И все още не съм забравила за туториала на Axis Cube, но ще ми отнеме време, а за Ghost Cube дори не ме питайте. Определено смятам, че както и с Axis Cube, така и тук, ако изгледам някои обяснителни видеа, вероятно ще се справя с нареждането, но за да направя лично аз туториал на това купче, ще трябва да го разбера перфектно, което не знам дали ще ми се занимава да направя, защото наистина супер объркващ и труден пъзел. Можете да забележите, ако преди не сте виждали такъв тип купчета, че тук нямаме различни цветове, както примерно при другите купчета имаме бяло, жълто, синьо, зелено. Тук имаме само два цвята, които са по-скоро даже за дизайн. Реално идеята при този куб не е да го редите по цветове, а по-скоро да го върнете обратно в начална позиция. И даже виждате колко лесно, само като го хващам, се местят някои страни, просто защото има толкова разрези, че може да се върти във всякакви различни посоки. И забележете, че само с направата на едно-две движения, просто от двете страни, купчето вече даже изглежда разбъркано. И когато се опитам да го върна в начална позиция, пак ми е трудно, въпреки че буквално направих просто две завъртания. Точно и за това смятам в някои от бъдещите ми предизвикателства да го включа и със сигурност да се науча как се реди и да го покажа и пред камера, защото смятам, че това ще бъде може би едно от най-трудните неща за мен. Както ви казах, за мен тези шейп модове са доста по-трудни, отколкото ми се струва, че са при другите хора, така че ще ми бъде много наистина интересен да го опитам някой път. На размери купчето е малко по-голямо от стандартно 3x3, а именно 60 мм на
60 мм, а теглото му е 115 грама. И забележете колко е красив дизайна с жълтия контур и с черните парчета. Според мен изглежда много готино, но както ви казах, има и още един вариант, който е малко на такава космическа тематика, така че ако ви е интересно, можете да го разгледате в Без паника и да се здобиете с едно от тези купчета и ви предизвиквам да се опитате да го наредите. И забележете, че това купче има много големи елементи, но също има и супер дребни такива и даже и в наредена позиция е трудно да си представите как точно са напаснати. Представете си да е разбъркано и да трябва да го върнете по същия начин. За сега толкова относно най-трудното купче в света. Очаквайте да го виждате в още много предизвикателства, но искам да разгледаме и Shape Mod на Skewb. На размери това купче също е съвсем малко по-голямо от стандартно 3x3, а именно 57 на 57 мм, а теглото му е 77 грама, като се усеща много леко. Този пъзел се нарича Fisher's Cube и представлява именно Shape Mod на Skewb и за нареждането му ще се налага да вложим малко въображение. Повърхността му е много интересна, надявам се, че на светлина може да се види. Усеща се като леко матирана и също, да кажем, леко релефна. Нямам никаква идея как трябва да се върти, затова нека да пробваме. Ага, върти се по диагонал някак си, до някъде както се върти и Skewb по диагонал, само че тук е малко по-различно. Мога ли да направя след схема като на Skewb? Едва ли преди да разбера кое какво е. Сега забелязах нещо интересно. Тук ако завъртите някой ред леко настрани, можем да забележим, че вътрешността на парчетата е отцветена, само че не е в един цвят, ами тук имаме оранжево, тук имаме червено, тук ако завъртя имаме синьо, червено и пак синьо. Не знам каква е причината вътрешността да е с различни цветове или просто това е от пластмасата, но да няма голямо значение, просто ми се стори нещо интересно, което да вметна. Искам обаче да се опитам да го разбъркам. Наистина нямам представа как се реди. Skewb, по принцип знаете и на състезанията, е една от дисциплините, която много обичам, но специално за шейп модове, както казах, не ми се отдават особено, но сега ще проверим как ще се справя с този. Определено това е предизвикателен пъзел, е не по-предизвикателен от Ghost Cube, но със сигурност, ако искате да впрегнете малко мозъка си с купче, което ви е интересно, особено ако можете да редите Skewb, мисля, че това е много добра опция и сега ще се опитам и аз някак си да го наредя. Ами, какво да ви кажа, когато е разбъркано, хич не изглежда лесно за нареждане. Имам много спомени с такъв тип купчета и да, определено не са лесни. Прочетох, че трябва първо да се нареди жълтата и бялата страна и после да се опитам да го върна в началната му позиция, така че нека да се опитам да направя това. Все още не съм свикнала добре с движенията му, затова е хубаво да си поиграете малко с купчето и да свикнете как работи, но мисля, че горе-долу почти направих бялото. Това, ако може да се завърти, да, ще го кача така и ще кача това тук. Направих бялото, супер, обаче не знам как да направя жълтото. Тук, ако се очаква да използвам някоя формула от Skewb, нямам проблем. Проблемът е само, че не мога да го завъртя като Skewb, така че сигурно ще я объркам. Тук не може да направи след схема, абсурд, не знам къде да го направя. И това, което на мен ми е най-любимо с такъв тип пъзели, е да взема един такъв и без никакви туториали просто да се опитам да го подредя. Доставя ми изключително удоволствие това, когато успея да му схвана логиката, защото примерно този не би трябвало да е чак толкова сложен, така че със сигурност можете да го схванете и без туториал, особено ако можете да редите Skewb. И е супер, супер приятно, когато наистина се справите, но понякога, когато снимам видео и трябва да го довършвам и се случва да гледам туториал и това ми разваля до някъде удоволствието, когато погледна туториал, затова сега се опитвам без туториали да го направя и наистина ви съветвам, ако си вземете такова купче, да се постараете малко сами да се помъчите, защото наистина, когато успеете, защото знам, че ще успеете, ще ви се стори наистина много забавно. И дори не знам как, но успях да подредя доста голяма част от купчето, макар че съм сигурна, че не е особено правилно, защото, както казах, трябва първо да довърша бялото и после жълтото, но факт е, че изглежда доста по-подредено от преди малко. Извън кадър си поиграх малко с купчето и успях да го докарам до тази позиция. Това, което установих, е, че бях сложила тези парченца на различни места и всъщност мисля, че тези парченца са нещо като ъглите на Skewb. И освен това, мисля, че горе-долу разбрах как да правя sledgehammer, благодарение на което успях да сложа тези парченца на местата им и сега ще се опитам да сложа ето това, ето тук. Трябва просто сваляме, т.е. буквално правим движенията на sledgehammer. Най-трудното ми е да не превъртя прекалено, защото не знам кое се произведе едно движение. Не знам дали така трябва да се прави, но
Но проработи. Добре, що за ситуация е това? Всичко е наредено, само това парче е обърнато. Наложи ми се да отворя и да погледна туториал за това как да оправя това парче и се оказва, че трябва да завъртя купчето ето така, да направя следшхемър тук, след което трябва да се върна при това парче и да направя два пъти следшхемър и после пак трябва да се върна тук и да го направя още един път. Това, което ме притеснява е точно, че имам затруднения с това да разбирам кога съм направила едно завъртане и се притеснявам да не превъртя някой ред, но нямам избор, освен да се опитам да го направя. Така и така, купчето вече е почти наредено. Какво имам да губя? Ужас. Добре, и сега трябва тук ли да дойда? Да. И два пъти следжхемър. Оф, така. И сега трябва да се върна пак от тази страна. О, не, чакай. Добре, тук. Да дойда тук. И тук трябва да направя следжхемър. О, слава Богу, добре, не го обърках. И наредих Fisher's Cube. Предизвикателно е, но не чак толкова и определено, ако си поиграете с него и свикнете с движенията, ще можете да се справите и без туториал. Най-трудното, както казах, е да разбирате кога сте направили едно пълно завъртане. Например, това, да, трябва да е ето така, за да е едно завъртане, да е точно на линията, което на мен е точно това трудното при shape модовете, че са доста неясни, но и точно това е предизвикателното при тях. Но сега нека преминем и към последното купче, което не е точно shape мод и вероятно се питате какво му е интересното. На пръв поглед това изглежда като най-лесното купче, което някога сте виждали с бели стикери и просто черни контури и се нарича Blanker Cube. Само че интересното при него е, че не е обикновено купче, каквото си мислите, а реално, както казах още в началото, това е на пръв поглед 3x3, което обаче е с механизъм на 2x2 купче, или по-скоро нека кажа, че това е 2x2, към което обаче са добавени още елементи, така че да заприлича на 3x3 и при движение се случва ето това. И интересното е, ето две движения какво правят при това купче, че е супер объркващо, всъщност тук не може да се завърти, да, по тази страна се върти. И всъщност не знам даже дали да не го нарека shape mode на 2x2, защото е възможно и така да го наречете. Никога не съм виждала такова купче преди и за всеки, който когато го види първоначално ще си помисли, че това е най-лесното купче, даже можете да предизвикате някого да го нареди, но първо му го покажете на външен вид, че изглежда така. И когато някой си мисли, че няма никакъв проблем, защото то даже няма разбъркване, му покажете начинът му на въртене. Дори не знам как се подрежда. О, вау! Някак си в ръцете ми се усеща много малко и леко, но когато погледнах, размерите му са 57 на 57 мм, което е с 1 мм повече от едно стандартно 3x3, а теглото му е 74 грама. Добре, сега разбирам, връщам си думите назад. Това си е чист 2x2 shape mod, така че и това купче бих го нарекла като shape mod. Искам обаче, много искам да го разбъркам. Не знам дали ще мога да го подредя. Никога не съм се сблъсквала с такова купче преди, но смятам, че ще бъде много интересно, така че направо го разбърквам, а и искам, много искам да видя как ще изглежда разбъркано. Тук имаме някои елементи, които не могат да се въртят, ще ми отнеме време да разбера кои са точно. Не знам, мисля, че това трябва да е достатъчно разбъркано и сега искам да се опитам някакси да го върна пак в формата на 3x3 купче. Стратегията ми ще бъде да направя възможно най-простото нещо, а именно, ето тук имаме този блок, който не се мърда и около него ще слагам ето така други блокове, за да го върна отново в началната позиция. Надявам се това да се получи. Ето така. Ох, още не мога да разбера как точно се върти. Това е много забавно купче. Успях някакси да наредя първите два реда, сега обаче не знам как да оправя горната част. Трябва някакси да се ориентирам какво се случва тук, за да мога да направя някакъв алгоритъм. Буквално спрях камерата, за да се опитам да се фокусирам малко повече и успях да го докарам до тази позиция. Просто намерих някакси как да станаха парчетата, беше случайно като цяло. И сега, не знам, трябва да разбера кое от тези какъв блок е, за да мога да си представя каква формула, ако направя, може би това ще се оправи. Не знам какво се случва с това купче, изглежда все по-странно, а аз ставам все по-объркана, тъкмо си помислих, че горе-долу го схванах и го направих в тази стълбовидна форма.
Опитвам се да правя някакви алгоритми, които смятам, че трябва да направя спрямо това как трябва да се разменят парчетата, но очевидно бъркам. Даже не съм сигурна дали има туториал за нареждането на това купче. Хем е интересно, хем обаче е наистина предизвикателно. По някаква причина не мога да го разгадая, пробвах всякакви формули и не става. Ще потърся туториали, ще се опитам да го оправя, но за сега не мога да намеря дори и туториали. Това е този тип купчета, за които ще се радвам да има опътване в кутията. По принцип знам, че осъзнавам, че не е чак толкова трудно, защото е shape mod на 2 по 2, но все още просто ми е трудно да разбера кое парче с кое, кое трябва да се размени. Някакси ми е много объркано, както ви казах, shape modовете за мен са доста трудни купчета. Предизвикам ви, ако си вземете това купче, да пробвате да го наредите. Много е интересно, между другото, много ми харесва. Нямам търпение да се занимавам дори извън камерата с него и да видя какъв е правилният начин, по който да се нареди. Определено в някои от моите предизвикателства ще виждате някои от тези купчета, особено тези, които са по-трудни, които определено могат да направят някое видео да бъде по-интересно. Пишете ми долу в коментарите, ако имате някой от тях или ако се здобиете с някой от тях, и ми пишете също, ако знаете как се реди. И не забравяйте, че ако искате да си вземете някой от тези купчета, можете да го направите от магазин Без паника, за който има линкове долу в описанието на клипа. А ако живеете в София, можете дори да се отбиете до техния физически магазин и да разгледате купчетата на живо. Аз отивам да се помъча още малко с нареждането на бланкър куба, защото мразя да оставям някой купче ненаредено и със сигурност ще намеря какъв е начина. Надявам се това видео да ви е харесало. За мен тези ревюта са супер приятни и интересни за снимане. Това беше всичко от мен за днес. Аз бях Криси и ще се видим следващия път.